Моята баба ми приказваше приказки, беше чудесно добра народна певица. И от там, от нашите павликяни, от майка ми, от баба ми, засуках чувството към нашия банатски български фолклор. А пък като ученик в Букурещ, българското училище там, моят учител Пирин Бояджиев, като домашна работа ми каза: Кароле, като ще заминеш за Банат, ще дойдеш с поне 30 народни песни. И аз се хванах, бях в 11-ти клас и от тогава си купих един първия магнитофон в нашето сърдеше. Той е и почнах да записвам. Запазихме особено фолклорът, който се отнася за обичаите, обредите, а даже и самите ритуали ги има тук. И така, като почнем от Коледа, Нова година, сурваките, заговезните и така натък през цялата година. Напоследък, в 30-40-та години, беше създаден и нов фолклор, но първият пласт с фолклорът, с песните, които дойдохме от България и които ги твори нашият народ, така да кажа, в Олтения и след това тук в Банат, он е най-важен пласт. Това издание дали ще стигне до нашите българи в Румъния, в цялата територия? Да. Или поне до банатските българи, до всички? Банатските българи получиха първият том. Първият том е народната песен, вторият том ще бъде там, ще има пословиците и поговорки, прономията, значи така от фолклора. Третият том ще бъде там енигмистиката, значи гатанките и тайните езици. Четвъртият том приказки и басни. И отчаст легендите, свързани за нашата история тук. А пък петият том ще бъде другите за нас. Какво казват другите малцинства, другите народи? Завършил съм факултета по журналистика и масови комуникации в София през 1996 година. И сега? След което имах намерение да остана в София, обаче не успях, понеже получих точно най-трудните времена, може би, от когато бях в София, 1997 година. И бях принуден да се върна в родното село, Стар Бешенов, от юли месец миналата година, от когато не работя, но изчаквам да намеря някаква подходяща работа. Аз у Тимишоара рапта у фабриката за пива Бере Тимишоряна съм комерциални директор. Маринара, моята жена, е економиста на фирма Привата. На фирма Привата. Сега две години се окупирва с Диана. Тук ли ще се върнеш, когато завършиш Живот и здраве? Еми, за сега това сигурно ми е единствения шанс да се завърна тук, в училището, да започна да работя по моята специалност и за по-нататък ще видим как ще се развият нещата.
Имам намерение и да се върна в София. По принцип ще работя и тук, и в България. Нали. Още не мога да кажа сигурно как ще бъде. Ще видим. Тук си имам семейства, си имам връзки, професия. Сега, например, аз какво ще правя в България, ако се върна? Всичко зависи от развитието на политическо, социално и економическо равнище. А как се чувстваш в България, като чужденец или? Еми, честно да си го призная, като чужденец. Защо така? Не знам. Сред студентите винаги ми казват руменец. Малко са тия хора, които познават факта, че в Румъния има българи.